Някой получава изцеление на сърцето. Сложи ръка на сърцето си. Приеми твоето изцеление. Изцеление на сърцето. Слава на. А, сестра, ти майчите докосна Господ, кажи. Да. Докосна ме преди около април месец ми сложиха стент на сърцето, но днеска почувствах една топлина, докато брата говореше за изцеляване на сърцето и аз благодаря, че моя Бог изцели напълно, съвършено. Слава да бъде на Неговото име. Слава на Бога! Сега ни кажи, по какво разбра, че си получила изцеление? Ами, тук почувствах една топлина в сърцето от дясната страна. Много силно затоплена и като освобождение. Една такава сила. Сега има ли някаква разлика? Има, да, имаха по принцип тежест, едно присвиване в тялото непрекъснато. Сега има ли е тежестта? Не, няма я. Слава на Бога! Слава на Бога! Седни си и бъди здрав! Ами, от няколко години понякога изпитвам като запушване в сърцето, но когато Пламен започна да се моли за изцеление на сърце, буквално усетих голяма лекота. Благодаря на Бога. Слава на Бога. The whole family. Кажи ти, сестрички, сега какво ще ни разкажеш? Славата на живия Бог, който съм с кардиологично заболяване от 8 годишна. Кардиологично ли каза? Кардиологично. Така. Оперирана съм преди 4 години. С аортна стеноза, клапа, аорта, стеноза, аневризма. Тук се вижда е операцията, между другото. И с биологични материали. И предстои нова операция след 4-5 години, защото материалите са биологични. Но аз от няколко месеца се чувствам зле. Трудно ми е дишането, вървенето, не мога да се движа. Чувствам се зле. Тук, като се скачвам по стълбите, просто на почивки. И когато записах на бележка нуждата си, я поставих на Библията си и се молих и благодарих на Бога за вашето изказване, когато казахте, че има някой изцелен от сърце. Аз почувствах топлина от пръстите си до целия мозък, мина някакъв ток през мен и се тресях и благодарих на Бога за това изцеление в момента. На Бог, само на Бог благодаря, на моя жив Бог. Никога повече този дух на смърт и разрушение да не идва върху твоето сърце. Ние го смъвряме и заповядваме да излезне, никога повече да се връща в името на Исус. Изговаряме живот в твоето сърце, живот и здраве в името на Исус. Сестра, нещо излиза от теб обаче. Да. Този убиец, разрушител и убиец излиза. Слава на Бога. Сега след тая молитва още по-добре се почувстваш. Чувстваш ли нещо сега? Олекна ли ти? Служи микрофона. Какво става? Благодаря. Благодаря на Бог. Нещо излиза от мен. Кажи му, вън от мен. Вън от мен. Заповядвам те. Смърт вън от мен. Смърт вън от мен. Вън, вън, заповядвам. В името на Исус. В името на Исус. Ще живея. Ще живея. Аз няма да умра. Ще живея. Слава на Бог. Бъди пълна с духа на живота. Амин. А? Халелуя. Аз ще помоля да направиш нещо, дето ти е било трудно да направиш. Ти казваш, че си се запахтявала, не си можела да дишаш добре. Сега, можеш ли да пробваш да дишаш по-добре? Примерно да клекнеш ли, какво да ходиш или нещо, нещо, което преди не си можела да направиш. Служи микрофона само. Трудно ми беше по стълбите и вървенето. Значи от тук до края на залата, докато отидех, аз вече бях изморена. Добре. Нямах сили. Айде да направим така. От тук върви на там и на там и ела тук да виж дали има някаква промяна.
Бог. Само на живия ни Бог благодаря. Моя Създател, благодаря от сърце и душа. Славата на Него. Алелуя! Има ли промяна? Има. Каква е промяната? Чувствам страшно сърцебиене в момента в мене. Но дишането ми е в момента уравновесено. Не е както преди, нали, да се задъхам оттам до тук да дойда и нямам сили. Силите ми ги даде в момента моя жив Бог. Айде, ще помоля, изтичай до там и се върни. Ела сега тук. Благодаря на Бог. По-добре ли? Благодаря на Бог. Да, славата е на Него. Бъди здрава. Амин. От немощта си и отдаваме славата на Бога. Върви. Амин. И бъди здрава, сестра. И сега дигаме ръце и казваме слава е Девлески, слава на Бога. Glory to God, praise the Lord. Gloria Dios. Всички езици, слава на Бога. Обърни се към някой човек и кажи цялата слава на Бога. Не почти цялата, цялата. Слава на Бога. Както се стях на местото, докато се молех, извън се разтреперах целия. Целия се разтреперах, нещо излезна от мене. Не знам какво, но нещо излезна. Но Господ слава работи на и на място. Господ работи и отрастяга. Докосна ме чак там. Разтрепера се и нещо излезе от тебе. По-добре ли се чувстваш? По-добре се чувствам, по-освободен. Не знам какво, но... Честито! Благодаря. Слава на Бога! Твоята вяра те освободи! Да, преди 20 дена паднах жестоко, спънах се някъде. Дясната ръка, крака. Много ме болеше коляното, ужасно. И сега по време на тази молитва, която имаше, нали, положих се ръката и с вяра. И сега, слава на Бога, не ме боли коляното вече. Аз с нощи куцах, като идвах. Слава на Бога. С нощи куцаш и сега не куцаш вече. Слава на Бога. А от колко време куцаш? Ами от преди 20 дена падна. А, падна преди 20 дена. Я да те видим сега, куцаш ли? Я се разходи да те видим. Няма куцане. Славия Бог. Имах проблем с левия крак. Така. И сега по време на молитвата го няма този проблем. Вече се навеждам, няма ми проблема на крака и всичко е на 6. Благодаря ти, Господи! Слава на Бога, сестра! Искам да кажа, че вчера дойдох с много силни болки в коленете. Непрекъснато ме боляха. И по време, когато се молихте, спряха ми болките. Но не исках да излеза и сега искам да кажа, че нямам никакви болки в коленете си. Да, имам... От колко време? Ами това е половин година. Ме... Я имам... да видим, болят ли? Я ги сви коленете. Не, сега не ме болят. Аз не можех да ходя, да се обръщам с страшни болки. И сега, когато се молихте за безисходица и стрес, такива работи, аз почувствах една силна топлина до повръщане и сякаш нещо ми олекне и ми светна. Слава на Бога. Слава на Бога. Благодаря на Бога за такива служители като вас. Бог да ви благослови преизобилно. Амин, амин. Цялата слава на Господа отдаваме, нали така? Да. А, така. Седни си на мястото. Здравейте на всички. Имам две свидетелства. Едното така? От сега. Другото е за слава на Бога и благодаря на пастор Вениамин, неговата съпруга, на вас и на пастор Мими, защото преди около месец ми казаха, че имам запушени тръби в София и че не мога да имам деца. Без инвитро. И в София, в Емануил, се молиха всички за мен. Благодаря за което. Пак казвам, всичко е славата на Бога. В неделя ние бяхме в Истанбул. В понеделник на обяд ни казаха, че тръбите са отпушени. Слава на Бога! Искам да кажа, че първото нещо, което написах, беше слава на Бога. Благодаря ти, Боже, че ме изпита до край и все пак аз до всяка една секунда вярвах, че ще родя естествено. Каквото и ще да става и каквито и да са атаките. От един месец също имам кошмари, които са свързани с змии. Вие вчера говорихте за тях. И днес усетих освобождение, още треперя цялата от страх, защото и тази вечер имах кошмар.
и знаех, че трябва да дойда и да го кажа. Като цяло тези две свидетелства, благодаря ви на всички, уникални сте и слава на Бога, вярвайте силно и отхвърляйте всичко, което Сатана ви казва в мозъка, защото мозъка е плътски. Казвам ви го като човек, който трепери. Мозъка е плътски. Слава на Бога! Чакай малко, чакай. Да, нека да дойде следващия. Кажи, сестра. Искам да благодаря на Господ. По време на молитва усетих много така силно присъствие и получих освобождение. Цялата още така треперя, плаках много и когато казахте за депресия, страх, шизофрения, просто много силно така Господ дойде върху мен. И благодаря на Бог. Колко време ги имаш ти неща? Аз не в семейството, но аз имам много силно безпокойство и така... И вярвам, че Господ ми усвободи. Благодарим ти, Боже. Свободна си. Слава на Бога. Я да видим това момиченце какво ще каже. Добре. Аз исках да свидетелствам, че имах сколиоза и по време на молитвата много ми се пукаше гърба. И усетих се, но рамената ми не са толкова тежки. По време на молитвата, сколиоза? Да. Да бъде разрушена оковата на сколиоза в името на Исус. Слава на Бога, по време на молитвата за страха, от няколко години имам страх за бъдещите събития. Страх от земетресения, наводнения, всичко, което става по света, всичко, което е описано от Библията, и това бяха непрекъснато картини в ума ми, в живота ми, и не можех да съчетая вярата с това, което идва за напред. Но благодаря на Бога, сега по време на молитвата имах може би около 20 или 30 прозявания с викове. Благодаря на Бога, чувствам мир, чувствам спокойствие, предавам живота си в Неговата ръка, на семейството си, на всички близки, познати, на всички вярващи хора по света, да посрещнем и да бъдем готови за небето, защото се притеснявах и се страхувах, че няма да бъда готова за небето, а сега искам да се отпусна и този тренировъчен лагер да го пренеса насякъде, където отида и със всеки, с който се събирам, за да ни подготви Господ за небето и да ни освободи от страховете ни. Защото си помислих за стиха, който каза: когато бях страх, ти ме изцели и ти ме видя. Алилуя! Слава на Бога! Върви, не бой се, само вярвай! Какво става с тебе, сестрички? Благодаря на Бога за освобождението, което получих. Имах проблеми с кръвното, то високо, то ниско. Гляй, сестра. И това ме притеснява, но ще стигнах високо кръвно, не съм спала. И се молих, но сега кога също имам и страх, че за спасението на моето семейство, за моите деца и техните семейства. Когато вие казахте да вдигнем ръце и да дишаме дълбоко, аз започнах да се прозявам, започнах да дишам дълбоко, това нещо винаги имам проблеми с дишането. Когато се притеснявам, не мога да дишам дълбоко сега. Най-после дишах дълбоко и вярвам за пълното освобождение. От колко време не си дишала дълбоко? Не помня. Колко горе-долу? Една година, пет години? Ами то е на периоди, на моменти, когато се притеснявам. Бъди свободна напълно в името на Исус. Върви. Айде да видим сестрата какво ще ни сподели. Ей, това е. Побеждаваме дявола чрез словото на нашето свидетелство. Кажи, сестра. Ами, вчера по време на служението почувствах освобождение от болка в коленете. През нощта усетих освобождение от нападение на зли духове, които в ума ми действат понякога. Сега днес, когато казахте, че се изцелява нечие сърце, вярвам, че се изцели сърцето на съпруга ми, който не може да дойде, защото е с аритмия на служението, но слуша по телефона. И вярвам също, че децата ми са освободени и голямата ми дъщеря е освободена
от Святия Дух, от да алкохол, ти бъде според вярването. И на малката ми дъщеря от страх и внука ми от страх. В името на Исус, нека да бъде според вярата ти. Върви, сестра, и бъди свободна. Ти и цялото ти семейство. The whole family. Кажи ти, сестрички, сега какво ще ни разкажеш? Славата на живия Бог, който съм с кардиологично заболяване от 8 годишна. Кардиологично ли каза? Кардиологично. Така. Оперирана съм преди 4 години с аортна стеноза, клапа, аорта, стеноза, аневризма. Тук се вижда сменено. Операцията, между другото. И с биологични материали. И предстои нова операция след 4-5 години, защото материалите са биологични. Но аз от няколко месеца се чувствам зле. Трудно ми е дишането, вървенето, не мога да се движа. Чувствам се зле. Тук, като се скачвам по стълбите, просто на почивки. И когато записах на бележка нуждата си, я поставих на Библията си и се молих и благодарих на Бога за вашето изказване, когато казахте, че има някой изцелен от сърце. Аз почувствах топлина от пръстите си до целия мозък, мина някакъв ток през мен и се тресях и благодарих на Бога за това изцеление в момента. На Бог, само на Бог благодаря, на моя жив Бог. Никога повече този дух на смърт и разрушение да не идва върху твоето сърце. Ние го смъвряме и заповядваме да излезне и никога повече да се връща в името на Исус. Изговаряме живот в твоето сърце, живот и здраве в името на Исус. Сестра, нещо излиза от теб обаче. Да. Този убиец, разрушител и убиец излиза. Слава на Бога. Сега след тая молитва още по-добре се почувстваш. Чувстваш ли нещо сега? Олекна ли ти? Служи микрофона. Какво става? Благодаря. Благодаря на Бог. Нещо излиза от мен. Кажи му, вън от мен. Вън от мен. Заповядвам те. Смърт вън от мен. Смърт вън от мен. Вън, вън, заповядвам. В името на Исус. В името на Исус. Ще живея. Ще живея. Аз няма да умра. Ще живея. Слава на Бог. Бъди пълна с духа на живота. Амин. А? Халелуя. Аз ще помоля да направиш нещо, дето ти е било трудно да направиш. Ти казваш, че си се запахтявала, не си можела да дишаш добре. Сега, можеш ли да пробваш да дишаш по-добре? Примерно да клекнеш ли, какво да ходиш или нещо, нещо, което преди не си можела да направиш. Служи микрофона само. Трудно ми беше по стълбите и вървенето. Значи от тук до края на залата, докато отидех, аз вече бях изморена. Добре. Нямах сили. Айде да направим така. От тук върви на там и на там и ела тук да виж дали има някаква промяна. Само на живия ни Бог благодаря. Моя Създател, благодаря от сърце и душа. Славата е на Него. Халелуя! Има ли промяна? Има. Каква е промяната? Чувствам страшно сърцебиене в момента в мене. Но дишането ми е в момента уравновесено. Не е както преди, нали, да се задъхам от там до тук да дойда и нямам сили. Силите ми ги даде в момента моя жив Бог. И сега дигаме ръце и казваме слава Едевлески, слава на Бога. Glory to God, praise the Lord. Gloria Dios, всички езици, слава на Бога.
Обърни се към някой човек и кажи: цялата слава на Бога! Не почти цялата! Цялата! Слава на Бога!